господин Председателстващ. Уважаеми колеги, Законопроектът, който разглеждаме днес, наистина е изключително важен. Той наистина цели да се преведат текстовете на Регламент 2017/352 в българското законодателство, така че да се прецизира работата по отношение на пристанищната инфраструктура. Но тук обаче има няколко момента, които, разбира се, като се запознахме в детайлите, а трябва да им се обърне внимание, имаме съответните притеснения. А това са притесненията по отношение на параграф 13 и отново относно нов член 106В, където става ясно, че предлагания финансов модел за поддръжката и развитието на пристанищата в България е прецедент и няма аналог в друга европейска страна по този ред. Защото става ясно, че тези разходоориентирани такси всъщност ще бъдат ползвани за заплати, обучение на персонал, за специалисти, облекло, което, разбира се, е в противоречие. За нас е важно да се уточнят тези въпроси. Важно е да се изчисти този момент. Колеги, защото... вляво, много силно се водят разговорите и са няколко едновременно. Наистина не можем да се чуем от трибуната. Ако може да се водят навън, а като свършите, върнете се и да продължим. Продължете, господин Летифов. Надявам се да се съобразят с бележката. По-надолу в законопроекта става ясно, мисля, че беше в параграф 49, да, член 121б, където виждаме, че ще се налагат и санкции, когато не са изпълнени процедурите по този регламент и съответно по този закон. Но всъщност ние виждаме, че двата органа, които са Държавното предприятие Пристанищна инфраструктура и Изпълнителната агенция, която е компетентният орган Морска администрация, те ще са в колаборация следствие на това, че едните ще осигуряват средствата за компетентния орган, а другите ще трябва да налагат съответните санкции. За нас този момент трябва да бъде изчистен, за да може добрите намерения и добрата практика, която цели да наложи този законопроект, да се случи по този начин, който, разбира се, ние искаме, за да може да се подобри дейността на морските пристанища, да се развие този транспорт и наистина тази TNT мрежа или част от европейската транспортна схема да работи като част от едно общо цяло или като част от транспортната структура. Затова ще се въздържим на този етап с идеята добрите текстове, закона е добър, да бъде подкрепен на второ четене със съответните корекции, които очакваме, че Морска администрация ще предложи. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, уважаеми господин Летифов. Реплики?